Уважаеми приятели, намираме се пред президентството, а тук отзад е Държавната агенция за българите в чужбина. Избрах това място, за да започна ежедневно да оборвам лъжите, с които се залива медийното пространство по отношение на ВМРО последните години. Лъжи, разпространявани активно от демократичните либерални човечета, чиято основна цел и задача беше да рушат имиджа на ВМРО, за да се докопат някак до властта. Една от големите лъжи последните години е за така наречената продажба на паспорти от страна на ВМРО. Това няма как да се случи и абсолютна лъжа поради някои причини. Първата, разбира се, е, че ВМРО 130 години се бори за български национален интерес и няма как въобще да си помисли някой да прави каквато и да било далавера с българското гражданство. Но това оставам на страна за онези, на чиято съвест тежат смъртта на десетки хиляди герои, загинали по бойните полета на Македония от страна на ВМРО. Чисто институционално, това, което се случва, начина по който се случва така нареченото даване на паспорти. Процедурата започва с заявление в Агенцията за българите в чужбина за удостоверяване на български произход. И да, ВМРО във времето, в 43-тото Народно събрание, имаше председател на тази агенция, срещу когото, между другото, никога не е имало каквито и да било обвинения. В 44-то Народно събрание този човек стана народен представител и след това беше назначен друг човек от коалицията Обединени патриоти, но не и от ВМРО. Когато се подаде заявлението в Държавната агенция за българите в чужбина и се издаде документ за български произход, това е само началото на процедурата. И това либералните човечета прекрасно го знаят. Процедурата продължава в Министерство на правосъдието, където се изпраща документите оттам нататък. Там има комисия в Министерството на правосъдието, от министъра на правосъдието, от ДАНС, от ДАР, от службите за сигурност, от полицията и от президентството и съответно от Държавната агенция за българите в чужбина, която комисия разглежда документите в период от няколко години и след това излиза със становище дали този човек е или не е човек, който може да придобие българско гражданство. Оттам нататък становище на тази комисия минава през министъра на правосъдието и стига до сградата зад мен, в президентството, където президента, който е упълномощил вице-президента, издава указ за българско гражданство. Това е процедурата. ВМРО всъщност никога не е имало министър на правосъдието или президент. И няма как физически ВМРО, чисто институционално, да дава или да продава паспорти. Каквато лъжа се роди в главите на либералните човечета с една единствена цел – да рутят тогава имиджа на малкия коалиционен партньор в онази коалиция, за да могат да свалят Борисов и да дойдат те на власт. Впрочем, същия този Борисов, с който те самите управляваха 43-тото Народно събрание. Така че, уважаеми приятели, идват избори. Този път трябва и да помислим.